Здравейте, приятели! iPhone 6 е вече в ръцете ни и без да губим време се впускаме в неговия кратък предварителен преглед. Разполагаме с 4,7 инчовия формат, който от много време поне аз считам за идеален лично за себе си. Смартфонът е вече далеч по-тънък, почти 7 мм, 6,9 за да сме по-точни. Видимо дизайнът е променен, без да се отклонява твърде много от познатото ни усещане за iPhone. Все пак обаче има немалко разлики, виждате профила и най-вече издадената камера, което разбира се търпи множество критики от потребители, но в крайна сметка трябва да приемем и факта, че в днешно време е трудно да намаляваме дебелината на профила на смартфона, а заедно с това да се увеличават качествата на камерата, която най-малкото изисква определен минимум пространство за своята оптична конструкция. Нюансът на метала на гърба е по-светъл, диодите за светкавицата вече са обединени, а и виждате, че формите са далеч по-загладени. Като цяло усещането от новия iPhone е приятно и стабилно в ръка, макар аз самият да не мога да твърдя, че телефонът излъчва безпощадна уникалност. Все пак дизайнът му си остава приятен и макар отново тук да имаме значително количество критики, аз си мисля, че този дизайн ще се превърне в успешен за компанията. Бутонът за включване вече е поставен отстрани на далеч по-удобно място, а тук виждате iPhone 6 сравнен с неговия предшественик iPhone 5s, който се различава не само по физически характеристики, но и по рабатите си линии. Сега вече стъклото на дисплея е леко извито по краищата и така се прелива плавно с алуминиевия корпус. В долната част имаме само козметични промени, а най-съществената промяна е настъпила в задната част, разбира се, с множеството полемики, за които вече споменахме. Естествено, иска ми се да оставя на вас крайната преценка. iOS 8 също е налична, новият процесор на компанията и допълнителни функционалности, но тях по традиция предстои да разгледаме в по-обстойното ни видеоревю и разбира се подробното ревю на News Smartphone BG. Следете News портала ни и естествено YouTube и VBOX 7 каналите ни за последните ни клипове. Чао!